Здравейте, уважаеми дами и господа! С голяма гордост ви представям чудесен имот, подходящ за семейства с деца, тъй като се намира на тиха и спокойна локация в квартал Коматево, който предлага всичко необходимо в близост, включително детска градина и училище. Този луксозно обзаведен тристаен апартамент, разположен на среден етаж в нова малка бутикова 5-етажна сграда с Акт 16 от 2022 година и немско качество, е завършен с внимание към всеки детайл. Кухненско обзавеждане с MDF плоскости и висок клас уреди, висококачествена мека мебел, естествен паркет с дебелина 1 см, поръчкови интериорни врати от Дания. Всяка стая в този прекрасен апартамент създава уют с топлите си цветове и разполага с инверторен климатик Mitsubishi. Качествената облицовка и оборудването в банята са от Италия. Побързайте и се свържете с нас за повече информация и огледи, последвайте ни в нашия канал и в нашите социални мрежи, за да получавате известия, когато качваме страхотни оферти като тази и видеа с полезна информация за пазара на недвижими имоти.